Здравейте! В това видео ще ви представя един от моите колеги, Петър Русев, който активно участва в изработката на нашия софтуерен продукт за недвижими имоти Max Estates. Здрасти! Здрасти! Как се роди идеята за Max Estates? Max Estates започнахме да го разработваме още преди 6 години, като когато постъпи първият ни клиент за недвижими имоти при нас, заедно с него започнахме разработката на такъв тип специфични модули, които да помагат на агенциите за недвижими имоти да продават по-успешно в интернет. И от тогава до сега развихме софтуера до версия 7, в която сме вкарали изключително много модули и функции, чрез които да може агенциите да продават повече. Изключително важно за всеки един бизнес е той да разбере как тази платформа ще му помогне за неговото развитие. Как именно Max Estates помага на бизнеса? Значи, изключително тук трябва искам да обърна внимание, че нашия продукт е супер специализиран за агенциите за имоти. В него вече сме включили модули за огледи, за клиенти, за имоти, които се отдават под наем. В него може да се запазва цялата налична информация, включително да се въвеждат огледите на всеки един брокер. Също така, софтуера за недвижими имоти Max Estates има пълна гама от модули и функции, които да помагат на бизнеса за недвижими имоти. В случая, всеки един брокер може да добавя имоти, огледи, клиенти и да записва бележки за всеки един от тях. Чрез тази разширена база данни, агенцията може да пести много време, като записва всичко в електронен вид, както и собствениците на бизнеса могат да следят за всяка една от дейностите на брокерите си. Един от най-често задаваните въпроси от страна на наши клиенти, живеейки в такъв мобилен свят, е дали тази платформа би било възможно да се използва през мобилни устройства. Възможно ли е това? Да. През навлизането на мобилните устройства през последните 2 години започнахме да работим по това софтуера за имоти плюс сайта да бъде мобилен. Вече уебсайтовете, които изработваме за нашите агенции за имоти, могат да се отварят успешно през телефон и таблет, като самият дизайн се разпъва до размера на екрана и дава възможност много по-лесно да се търсят, да се намерят имоти. По същия начин, във версия 7 направихме административния панел, там където брокерите работят, да може да се влиза през мобилни устройства. Това дава много голяма свобода, когато брокер е на път или пък управителя на фирмата желая да направи бърза справка, може да влезе и през мобилното си устройство да извлече информацията, която го интересува. Всичко това е чудесно. А защо трябва клиентите да изберат именно нас? Значи, плюсовете на нашата фирма са много. Основното е, че веднъж като сме разработили този софтуер, съвместно с 27 различни агенции за имоти, ние имаме огромно знание за това, как трябва да работи софтуера, кое трябва да се включи в софтуера. Направени са бързи бутони и бързи връзки за много лесна работа. Включително с модулите за публикуване автоматично в други портали и търсачки, може много бързо агенцията да започне да споделя обявите си и да намира по-бързо и потенциални клиенти. Това е само едно от множество преимущества на софтуера. В него може да пести време, като организира обявите си, клиентите си. Също така нашия софтуер е направен изключително гъвкаво, за да може всяка фирма да настрои да работи по начина, по който тя иска. Всички статуси, типове имоти и типове на огледи и други такива неща са направени динамични. И при постъпване на изработката на един нов сайт на нова агенция, ние задаваме всички тези параметри, през които агенцията е свикнала да работи през годините. Също така, друго много важно е, че в уебсайта към софтуера за имоти, агенцията получава корпоративна визия, с която да се отлича на пазара. Ако вече агенцията има такава корпоративна визия, ние прилагаме внимателно в самия уебсайт, за да може да стане като част от нейното представяне в интернет. Съществува ли някаква селекция при избора на софтуер? В смисъл, за кои фирми е подходящ този софтуер? Да, за всички фирми, които се занимават с покупка-продажба на недвижими имоти, дори за фирми, които са ориентирани само за предлагане на наеми на недвижими имоти, също така за строителни компании или за фирми посредници при покупка-продажба.
Вече разбрахме, че софтуер е подходящ за всякакъв вид агенции за недвижими имоти. Тогава как може той да бъде лесно внедрен в самата компания? Много е лесно. Всяка агенция, която проявява интерес към този софтуер, изпраща запитване към нас, след което ние каним на среща, за да уточним детайлите по тяхната поръчка. Обикновено в този разговор слушаме клиента, за да разберем как работи неговата агенция, брокерите и на какъв пазар се стремят те. След което изготвяме софтуера точно по тяхните изисквания. Благодарение на модулната система на софтуера можем да включваме и да изключваме модули и функции, така че да направим максимално удобен за тях софтуер и най-важното, прилагаме тяхната корпоративна визия в него. Надявам се да сме ви били полезни с тази информация. Ако считате, че нашият софтуерен продукт е подходящ за вашия бизнес, можете да посетите нашия сайт maxprogress.bg и да попълните форма за запитвания, като натиснете бутона Контакти. Ако имате въпроси, не се колебайте да се свържете с